Таня? Да. Тихо. Моля за малка тишина, само за да мога да говоря. За да мога да чуят. Ще започнем с това, че исторически бирата, както всички знаем, е една от най-старите напитки, която е създадена от човечеството. Най-древните примери за подобни на бира, тъй като старата бира няма връзка с новата бира, сега ще обясним защо напитки, са намирани в Египет. И хората, които се занимават с правенето на бира, има такива пивовари, за разлика от тези, за които си говорихме вчера, които правят вино, имат предположение, че тъй като някога в нашето далечно минало хората са яли много каши, а Ечемик се е гледал в Египет, по някакъв стечение на обстоятелствата най-вероятно Ечемика е покълвал, озахарявал се, вътре са получавали необходимите вещества и ензими, за да разградат захарите. Ферментирал е естествено и се е стигало до някаква много ниско алкохолна напитка, която с времето хората са развили. И някой смело го е опитал това. Да. От глад, бе. Днескашната малко показно е по-скоро практическо приложено. Няма да влизаме толкова в история на бирата и прочие работи. Това бях просто степителни думи. От какво се прави бирата? Някой знае ли? Вода Да, хмела Ечемик. и малц. Хмела по-късно. Да. Има и, както знаем, има и пшенични бири в някои определени региони на света. Германия, това са вайсбирите, но те са доста по-малка част. И Ечемика, знаете ли какво е? Да. Виждали сте ечемика? Това е... Да е зърнена култура. Зърнена култура. В миналото е била в повече в северните региони важна за изхранването на населението. Вече отдавна не е. Заради новите не само хибридизирани, ами подобрени пшенични култури. А сега масово се използва за фураж на животните и за правене на бира. Така, мълцуване. Въпросът, който винаги е стоял пред пивоварите, е как да извлечем захарите от зърното. Нали? За да можем това нещо да го вкараме във водата и да го ферментираме. Какво е мълцуването? Нали, тъй като говорим за малци, не говорим за суров ечемик. От тази годишното жънене на ечемика, нали, ние сме го увършали, сме го прибрали, сме го ечемика, няколко месеца по-късно, т.е. има точно технология, няма да преминаваме точно в нея. Няколко месеца по-късно ние слагаме ечемика по специален начин на тънки слоеве в едни влажни помещения, обикновено под земята или изградени специални в по-късна времена, където той започва да покълва. Така. Когато покълва, естествено, и кълнчето започва да се появява, вътре нишестето, което е, нали, трябва да се подготви, за да може да изкарва опонибващото растение. Трябва да се освободи вътре в самото зърно два ензима, алфа и бета амилаза се наричат, които това нишесте да го разградат на прости, вече не от сложни вериги, да го разбият на прости вериги и с това нещо да се изхранва растението. Целта на мълцуването е, първата, да накара самото зърно да изпусне тия два ензима, за да може после ние нишестето да го преработим и да стане на ферментируеми захари, или в по-голямата си част. И какво правят? Когато покълни и кълнчето става с дължината на зърното, чакай сега да намеря. Трябва да намериш здраво, не печено. Не, те всички са печени, но трябва да намерим здраво зърно. Да, не щупен. Да. Когато стигне дължината на зърното, кълнчето, това означава, че вече са освободен достатъчно ензим вътре в зърното и процеса на покълване се прекъсва. Силно. Направо ги убиваме. Барабанат ги в съвременните работи. Барабанат ги, кълнчето се премахва и влизаме в печени. Така. След което малци се пече. И вече в самия процес на пиченето се оформят различните видове малцове. Защото може да имаме от най-светлия пилзен малц се нарича, от който се прави пилзнер или лагерни немски бири, до най-тъмните малцове, като този е Black Malts Extra. Това са едни от най-тъмните малцове. Така, какво постигаме с печенето? Карамелизираме част от захарите вътре, които после ние ще освободим в бирата и това ще промени вкуса ѝ.
Искаш да го отвориш? Да. Това ще промени вкуса й. Така. Извинявам. Ау! Да? Почукай! Тя е там. Бабата трябва да е там. Почукай. Не звънеца, не звъни. Почукай или отвори вратата. По-добре да го удържа местното си. Да. Ай. Така. Както говорихме, печенето определя какъв ще е процента на карамелизирана захар, която после ще промени вкуса на самата бира. Тоест имаме от най-светлите пилзнер малцове. Няма да влезем в технологията на печенето точно. Преминаваме през тъмни малцови и вече специализирани, изключително много изпечени малцове. Така. Какво съдържа съставката на рецептата на една бира? Тук има и листчета, съм сложил, където може да видите, ето тук в този раздел, какви малцови има. И сега примерно ще хвана за тъмна бира. Тъмна бира има като основен малц черен малц. Това му се казва тъмен малц, той не е тъмен, но всъщност произвежда тъмна бира. Имаме специализиран малц, който да добави този специфичен карамелизиран вкус. Нали? Ние не слагаме като каменица карамел, ние си слагаме специален малц. Имаме чит малц, той е специален малц, който подобрява образуването на пяна. И най-накрая има така наречен на немски зауер малц или малц кислител. Нужно е да има малц кислител, тъй като ако сместа после водната има много висок pH, може да бъде нападната от много други неща, освен дрожжите. И бирата може да се развали. Бирата е една от напитките, която е с най-трудно регулируем ферментационен процес, защото има сравнително висока захарност, сравнително ниско съдържание на алкохол и pH-то е сравнително високо. Защото... Основно. Значи, ако направите бира само с вода и основен малц, pH-то ще приближава 6 нещо, което е близо до pH-то на водата. И това ще доведе, че тя може да се зарази с много други неща по време на ферментацията и буквално да се вкисне. Най-вече се заразява с лактобактерии. Така и става бира, която не бихте пили по принцип. Така. За това нещо се използва малц кислител, който се добавя в смеската. Зауер малц се нарича на немски. Аз съм писал зауер малц, нарочно. За да може с него да свалим pH-то поне до някакви граници 4,6, 4,7 и 8, да има някакъв контрол върху процеса. Ще дам за сравнение само, че едно добре озрело грозде тип каберне или тип мерло е с pH, нали вече като го смелим, махнем четките и така нататък, pH-то около 3,4, много ниско pH, много висока захарност, което произвежда много алкохол и шанса да се вкисне много по-малък. Не че не съществува, но е много по-малък, колкото на бирата. Така, тоест, тук може да видите какво съдържа една смеска. Като си има определени съотношения. Основният малц, идеята му е да ни даде ферментируемите захари и да освободи достатъчно алфа и бета амилаза, за да може да преработи нещето в захари. Това е основният ни малц и неговата маса. Неговата маса. Следващия малц в тъмната бира сега, защото аз гледам, е малц, който ще ни даде карамела. Имаме малц, той е до 10% от шрота. Имаме малц, който ще ни даде пяната и зауер малц да ни вкисели сместа. Така. Грубо. Сега. Ще варим бира по метода варене в турба. Се нарича. Това е най-елементарният, най-достъпен и най-ефтин метод за домашни пивовари. Какво ни трябва за него? Това се нарича една мюселинова турбичка. Струва 15 на лева, мисля, че някъде. В нея се изсипва малца. Аз тук съм направил готова смеска, между другото пробвайте го. Не знам на кой ще попаднете, просто да знаете да видите какъв вкус има. Пробвайте го малца, ако не сте пробвали малца никога. Ето и специализирания малц. Ето и специализирания малц, това е черен малц. Трябва да свърне, ако сте попаднали на някой, може да киселе, ако сте попаднали на кисел малц. Но сварахме. Има вкус на страгада. Не. Така. Не може, имаме запис тук и урок. Така.
Тази смеска, която аз съм направил сега по рецептата, в случая днескашната бира е с основен малц, червен малц, ирландски. Имаме чит малц за пяна, имаме карамелен малц специален, пак за вкус, карамелен ароматичен малц и имаме зауер малц за вкиселяване. Това нещо се изсипва в тази мюселинова турбичка. Оттапя се в тази тенджера, в която аз си правя всичко вкъщи, защото много обичам само нещо да си правя всичко. Правя сирене, кашкавал, да си правя бира, си правя тази тенджерка. С една жена всички деца. Да, с една жена всички деца. И в него ние ще провеждаме процеса на озахаряване. Така, какво представлява процес на озахаряване? Не е сипване на захар. В големите пивоварни може и това да представлява, не знам. Ние ще го правим по стандартна технология. Така, за да може да извлечем ферментируемите захари и да активираме ензимите алфа и бета амилаза, на нас не трябва точно определена температура. Хората са го установили опитно с времето и знаят, че между 62 и 72 градуса Целзий, да, не по Фаренхайт. А по Келвин колко? Така, при наличие на вода в сместа, започва да се освобождават захари, т.е. нечистето започва под въздействие на ензимите да се разгражда. Тук вече започва пивоварната техника. Защо? Ако си представим една бира тип пилзнер, т.е. знаете най-леките бири, нали, с най-светъл цвят, там имаме изключително, се нарича на бирения език, леко тяло на бирата, приятна пивка, лека бира, без някакъв особен вкус впечатляващ, нали? Освен прибавената горчивина от хмела, за което ще говорим малко по-късно. Как е постигнато това? Озахаряването се осъществява на сравнително ниска температура, 62-63 градуса. Това позволява създаването на ферментационна мъст с много ферментируеми захари, което води до почти пълно си ферментиране после и създаването на алкохол. Така. От другата страна стоят примерно пел-еловете или ипите и даже и някои по-сладки бири, които провеждат своето захаряване, се нарича потапването на водата на определена температура. Това се нарича това озахаряване протича на по-висока температура с целта пак да извлекат захари, достатъчно за да има алкохол, но да останат неферментируеми захари за дрожжите, които после да принесат до по-сладникъв вкус на бирата. До сладникъв вкус ти може даже да не го усещаш като сладникъв, но усещаш, че бирата, примерно ипите и пел-еловите, чувството им е различно от на един пилзнер. И на 10 боли глава. Да, примерно. Това се осъществява с контролиране на процеса на озахаряване и неговата температура. Тоест, ти трябва като започнеш да правиш бира, да имаш горе-долу представа какво искаш да се получи. Ако искам да направя много светла пилзна бира, ще се стрима да направя 62-63 градуса на озахаряване. Ако искам да направя по-сладникава бира с по-такова тяло, се нарича, нали, по-плътно тяло, ще ферментирам на 67-68. Стандартно в домашното пивоварство, за да се получи, нали, нито да залитаме в едната крайност, нито в другата крайност, е прието за стандарт 65-67 градуса да се осъществява озахаряването. Така, при силно вече модифицираните съвременни малцове не е нужно сместа да се държи повече от 1 час във водата. Да. Едно време, когато е бил така наречения стар малц със стария ечемик, това първичния ечемик, е претърпявало различни стъпки, за да достигнем до самото захаряване и извличането на захарта. Можело да отнема много часове. Хората са правили тестове, аз нося между другото в яхто, ще ви покажа, йоден тест се прави, да се види как в киселото мляко дали има нишесте. С йоден тест ние можем да направим тест дали в останалата вода, нали, в водата при озахаряване има останало непреработено нишесте. Да. Но тъй като това са вече съвременни малцове, повече от 60 минути няма нужда да се осъществява озахаряването. Затова тук може да видите на листчето. Обаче аз съм си го написал. 60 минути на постоянната температура, за която говориш. Да. 60 минути на... Сега тя няма да е 65-00, няма да е, да. Добре, но в смисъл не на изтиваща. Да, не на изтиваща. Добре, ли ще прескочим малко, тъй като възниква въпрос. Това нещо го пълним с определено количество вода. Тук си има съотношение, написал съм количеството вода и на каква температура ще ви покажа това. Така. Аз предварително в тази термокутия тук, нали, с контролерче и 2 лампички, съм си направил 65 градуса
Така, цъкам си го примерно половин час по-рано, той си прави 65 градуса. Наливам водата, слагам го вътре, ето какво представлява кутията. Да, аз винаги се стремя към най-доброто изпълнение. Лев 50 откраднато от работа, 2 кружки. Абе, на запис си. Извинявам се, взето от работа. Купено от работа от нощния магазин. Така. Нали, тя се е загрята, кутията достатъчно дебело фибран, слагаме го вътре, има разлика в температурата, но тя е минимална, няма да припадне. Аз даже ще го завивам с 2 дела така отгоре и си го седи вътре 60 минути. Да не му е студеничко. Така, прескочих. Слагаме си малца, заливаме го с определено количество вода, ето тук по рецепта ще го правим. Слагаме го вътре, чакаме 60 минути. След това, за да е по-лесно отцеждането, се прави така наречено разводняване на сместа. Добавя се вряща вода в определено количество и го оставяме още 15 минути. Защо? Целта е да достигнем почти максималната температура на озахаряване, 70-72 градуса, и освен ферментируемите захари, каквото е останало, да вкараме малко неферментируеми захари, за да има тяло бирата. Това е първата ни цел. Втората ни цел е, на английски се казва mash out. Защо mash out? Като има повече вода в сместа и по-стръгно да го изцеждаме, по-лесно да се изцежда. Тъй като вие ще видите как самия малц попива много вода. Той попива тази вода. Така, след като това нещо си го изцедим, ще изтече една течност. Но всъщност ще остане много захар още вътре. Следващата стъпка, технологична, е промиване на кашата. Тя се осъществява с вода, пак в определено количество. Всичко това е математика и се смята предварително. Нали? Аз ще ви дам готовите рецепти да си ги вземете. Но също това, както знаете, целият живот, за съжаление, е математика. Ние сме го седнали, сметнали сме го, има си коефициенти на попиване на малцовете и прочее работи от каквото ще каже за това нещо. Така, това се промива на температура от 72 до към 76-78 градуса, защото иначе от самата шлюпка, обвивката на ечемика, горчивини могат да проникнат после, не такива горчивини, неприятни горчивини, хмела, могат да проникнат вътре в самата мъст и да влошат качеството на бирата. Промиваме си го това нещо. С каква вода се промива? С топла между 72 и 76 градуса. Така, аз използвам кани, най-бързо става. Слагам си вътре едно термометърче. Така. Наливам си водата, тя си ми загрява за секунди. И аз просто правя показно сега, може не трябва. Така, след това нещо, течността идва вътре и се качва на огъня, за да заври. Трябва да вари определено време. Това време е различно за различни типове малци. Защо? Най-светният пилзнер малц, например, е известно заради краткия си период на печене и ниската си температура на печене на малца, че съдържа вътре диметилсулфид, се нарича едно вещество, DMS, което ние трябва чрез по-продължително варение да го изкараме от сместа. Изпаряваме ли го? Да, то се изпарява при висока температура, разбиват му се така. Тоест, ако ще правите светла бира някога, тип пилзнер, лагери, както ги нарича, или хелнери в някои немски региони се нарича, или блонд или така нататък, и ако правите с пилзнер малц, трябва да знаете, че ще имате по-продължително време на варение на цялата мъст. Така, това е една от целите на времето. Другите малцове също има диметилсулфид, но то е в по-малки количества. Другата цел на варенето е белтъчините, които ние имаме в малцовете, да бъдат пресечени, за да може после да се оттаят и ние да имаме бистра бира, естествено. Защото ако не може, ако ние тия белтъчини ги оставим, бирата ще ни бъде изключително мътна. Така, след като сме го сложили на котлона и ще започнем да го варим, вече е време да започнем така нареченото хмеляване. Ако не сте душили хмел и не сте му виждали шишарките, това аз използвам хмел на пелети се нарича. Най-лесно се работи с него. Може да се използвате шишарки. Ето мога да го подушите, как мириш хмела. На хмел? Може би мириш на хмел, нали?
Различните сортове имат доста сериозна разлика. Доста сериозна разлика. Ние днес, както казахме, ще правим ИПА и ще ползваме Формат. 3 типа хмел. Цитра, амарило и сентинел. Така. Има прибавянето на хмел. Добавянето на хмел в бирата е сравнително ново начинание в бироправенето. По принцип, исторически, бира се е правила от всякакви лайна, добавени вътре, кой каквото си има в региона. Заешки, да, в нашия случай. Билки, гъбове, гъби, шипки, всеки регион си имал негова си бира, с каквото си има. Но са забелязали хората, че има проблем с заразите в бирата и доста здравословни проблеми. И 1500 и коя си година знаем, че приемат един закон в Германия за чистотата на бирата, който налага, главно заради такива хигиенни и здравословни причини, използването на хмел в бирата. Защото хмел в бирата не носи само вкус и аромат. Хмел в бирата носи едни специфични алфа-киселини, които влизат в бирата и я пазят от провкисване и от влизане на болестотворни бактерии. Това е една от основните тези. Не тези, цели на ухмиляването. Сега, ИПА бирата, например, която днес ще правим, Indian Pale Ale, тя е с много интересна история, например, как са открили, че става така и се е получила силно ухмелена и ароматна бира. Тръгват кораби, че сипа с обикновен ейл от Англия да пътуват към Индия, обаче се развалят, кофти работа, вкисва се, за нищо не става, сага, бирата хваща сага, между другото, яко се гясва. Експериментално сме го получили, така. Съга. На зеленото бялото отгоре. Вид най-често млечно кисела ферментация, което от повърхността. Да. Може да имаш по зелето, по виното, по бирата. Тъй като е ниско алкохолно, както се разбрахме с сравнително високо pH, съгът като го надуши и го прави много зле. И са забелязали англичаните с времето. Да. Един бидон може да е толкова гъба. Там какво е. Да. Така. Забелязали са, че когато цялата повърхност на те не са бидони, ами са бурета отгоре и я направят с шишарки, няма съга. И като са хвърляли това нещо и примерно представете си колко месеци тогава са пътували до Индия, покрай Африка, се е получавала една изключително ухмелена горчива бира, която тя тръгва ел, примерно стандартен свят ел от Англия, като стигне до Индия и те като вие кони пращали, това не е ел, това е нещо друго. Но всъщност се оказало, че е готино. Става Indian Pale Ale. Indian Pale Ale, защото той пее ела се качва в Англия, но докато стигне до Индия става Indian Pale Ale, като го набъкат отгоре с шишарки. Така, ние днес ще правим Indian Pale Ale. Ще ходим до Индия. Не. Къде ни е кораб? Да. Той е самолет, че стигне. В който ще използваме три основни сорта хмел от новия свят, се наричат. В бироправенето. Това са за вгорчаване ще използваме цитра, амарило и сентинел. Имам един въпрос. Да, заповядай. Сега, има ли общо хмела в новия свят в Америките, като растения с нашия хмел родственост, или са просто далечни, или защото е хибридизиран там? Те са развити. Но е европейски, да, който е хибридизиран и това е учи. По някакъв начин са неразвит. Търсили се нови, експериментирали с нови вкусови аромати и са го развили. Ситра, амарило и сентинел. Вгорчаването на бирата идва от алфа-киселините. Всеки от тия сортове има различно съдържание на алфа-киселин. Те се делят главно на два вида. Сортове за вгорчаване и сортове за аромат. Сортовете за вгорчаване, за да им се извадят алфа-киселините и да се влезат в бирата, се слагат обикновено след началото на варенето, за да могат да върват през цялото време. Другите се слагат определено време по-късно, за да може, примерно това ще говорим 70 минути, колкото ще варим цялата бира. Това ще го пуснем на 40-та минута, къде ще влезе горчевина, ама вече ще остане някакъв аромат. И последния сорт ще го сложим, като го свалим от огъня, го слагаме вътре по време на охлаждане. От него очаквам само аромат, вече в края. Така. Специфичното в правенето на ИПА е, че 3 дена преди да я бутилираме, аз ще го кажа сега, ще се направи сухо ухмиляване. Сухо ухмиляване
да се опитаме да се направим на английски кораб пътуваща милдия. Се осъществява като се пусне хмела в едно чорапче. Постави се вътре там, нали, в ферментационния съд. Аз ще използвам тези. Термометърче има. Да, за да следим ферментацията. Този е писано лагерна бира, вино и така нататък. Това си го потапяме и седи 3 дена. Е стандартното време. Може да си го удължавате, може да си го скъсявате, в зависимост от вкусовия профил. За да може само изключително аромата, нищо друго не искам вече, искам само аромата да влезе вътре в бирата и след това като пия да ми е ипа. Така. Вари се, охлажда се до 20 на градуса и след това слагам дрожки. Използваме дрожди Nottingham, те се използват за правене на ейлове. Ще поговорим за ферментация. Исторически пак, до 1800 или някоя година, сигурно 99% от бирите се правят с горна ферментация. Горна ферментация е ейлова ферментация се нарича. На сравнително висока температура, да не кажа стайна, което водило до определени вкусови характеристики. Ейловите дрожди, като тези Nottingham, при ферментация между 20-25 градуса, добавят, успеят всъщност да извадят заради характеристиките си от самия малц и влезлия вътре хмел, но главно от малца, тези вещества, които после имат органолептичните свойства и ни напомнят на различни плодове или нюанси от някакви плодове. Затова, варейки ейлове вкъщи, ние никога няма да направим пилзнер бира с другия тип ферментация, основен вече в света. След създаването на пилзнер бирата в Пилзен, масово в света, сигурно вече 90% от бирите, може би и повече, се произвеждат с дрожди с долна ферментация, които ферментират в по-нисък температурен диапазон, 10 на 15 градуса. Те не произвеждат тези плодови аромати и бирата става тип Пилзен. Знаем какво е Пилзен? Каменица. Няма вкус на нищо. Чешките бири не е така, но там е заради охмеляването. Целта на бирата Пилзен е да е абсолютно изчистена. Това всъщност е основното. Тя е пивка, бърза бира. Нали? Уморен си, прибираш се вкъщи, не искаш някакви особени вкусови, искаш просто една бира така да на екс, удреш я и продължаваш напред. Искаш алкохол в нея. Сега естествено, аз винаги съм възприел домашното пиловарство не като опит да си направя каменица вкъщи, защото си е в магазина. А опит да направим бира с някакъв вкус, да я направим по традиционен начин и да постигнем някакви, що годе, сносни резултати. Така, охлаждаме си го, изсипваме си го в бидончето на 20 градуса и си го засаждаме с дрожжите. 3 седмици ферментация, бутилираме, 3-4 седмици газираме, грубо на втория месец пием бира. Така, какво друго използваме? Термометри за следение на температурата по време на озахаряване. Това е контролен термометър. Аз лично винаги си го слагам вътре. Не е от работа. Това не е от работа, много тъп. Така. Този си го използвам докато ми заври сместа. Тия си ги използвам в 2 кани, за да си следа температурата вътре. Този ми е един друг. Много, има сантиментална стойност за мен. Да. А това нещо е рефрактометър, с което всъщност ще виждаме колко захар сме успели да извадим от... Добре, ако няма вкъщи някой рефрактометър, какво да прави? Ами, ако нямаш вкъщи... Да, от 10 на долара са в AliExpress. Ако няма рефрактометър, ако се работи по рецепти, които са тествани естествено, не си правиш сам рецепта, защото ако си правиш сам рецепта, ще трябва да измерваш. Нали? Аз имам и pH-метър вкъщи, рефрактометър и други работи. Като си правя нова рецепта, знам на кои точки какво трябва да се измеря, за да видя какво искам да се получи. Нали? Знам pH-то какво трябва да ми е, какво искам да ми е, знам захарта в кой момент каква искам да ми е, за да стане еди каква си. И така. Но ако се работи по готови рецепти, няма нужда. Това е като правенето с сир и кашкавал, нали? Където се занимавате. Като се работи по проведена рецепта, 90% от нещата са излишни, нали? Другите са такива... Процесът е то. Малко да спраш технологичния процес и рецепта. Така. Може да почнем. Малко... Айде човек с брада най-после.
Тук смеската е готова между другото, директно ще я сипваме вътре. Така, аз само предавам опит ви както ще го правите, тъй като това после трябва да го измиш от ечемика, от малца. Аз го слагам с това навънка, че ми се закача и тук и... Добра. Да, даже виж тук сме се понадърпало това нещо. Колко литра е минало отвътре. Колко литра е минало вътре. Спускаш го вътре, тенджерката. Гледаш да не е така. Аз така си го подбивам, пък защото ще падне вътре. Няма падне в море. И го пристягаш. И ще го пристягаме тук, за дръжте се. Всичко си има които... За да ни падне, нали, ще ми се е случва. Аз предавам с времето какво се е случвало. Случват се просто. Случи ми се вътре, берага и лето. Знаеш, какво да не се направи така, кутия само с голяма? Сипваме хмела. Колко? Хмела, малце. С 4. Малце е по рецепта. Сега днес ще правим айриш ред. Колко си това? Целия, то е готово. Ама кажи колко е? Рецептите, които следваме са за производството на една каса бира. Това са около, общо ще го сметна, Значи насипваме сега целия вътре. около 2,6 кг малце. 2,6 грама. 2,6 кг. Аз да хвърляме. Няма да хихам. Така. Слагаме си контролен термометър, който ще ни следи. Не си го закачил? Не, аз ще имам бабишки работи, нали? Тегни с тегни. Виж, идеята в принцип е тая. Така да стои заедно, да не ми пада вътре, защото преди ми падаше и много ме дразниш. Оп, Ама кажи, защо са два? Да, аз това. Два са. Това е идеята да са. Така, с този е специален термометър за варение на бира. Се виждат температурните диапазони на това какво се случва. Ето тук си пише озакаряване, стоп после за промиването ми е тук ми е завиране. Аз си го спомням като стойка общо взето за другия термометър. А ти го ползваш за стойка? Да, аз го ползвам за стойка. Така, това си го заравям вътре. Сондичката. Ето. Заравям си я вътре. И сега ще го оставим да се темперира малко, да видим каква температура ще покаже. Не си го настаяна. Ще го обърна сега. Така, спри малко да снимаш, да си свалим това, да си го включим. Да, и какво сега правим? Така, температурата ни на малцовата смес е 20,2 градуса след темпериране около 15 минути. Дай да отворим да на видим. един момент. Включили сме си контролера, който е направен на 65 градуса. Изтрези до 65 това. Вдига, връща се. Така. Вътре пуснали сме си го да загрява. То вече е топло в кутията, някой ако бръкне ще усети. Лампички има обикновени на Това две лампички обикновени, контролер. Така. Вътре ни е, както се разбрахме, тенчерата с малца. Сега, трябва да добавим вода. За да достига на температурата от 65 градуса, която ние сме си направили. Ти ще го казваш, аз ще го говоря. 65 градуса. Така. Отделили сме си, най-бързо става с две кани с топла вода. Включваме ги да загряват до достигане на първите 3 литра на 72 градуса. Ето, това сипали сме по литър и половина вода и си ги пускаме докато станат 72 градуса. Сега ще изчакаме 1-2 минути. Така, преди това сме си изчислили, че вторите 3 литра вода, които ще сложим, са на 67 градуса, така ли беше? Точно. Да. Това го изчисляваме спрямо първоначалната температура, която сме си записали тук. Тоест, като температурата пада, трябва втория път да вдигаме температурата, а ако се покачва да я сваляме. За да постигнем крайната цел. Тя винаги ще бъде плюс-минус, нали, половин градус, аз съм си го сложил, като това няма никакъв проблем. Целта да е на два пъти в слагането на водата е да имаш някакъв базов контрол на процеса. Иначе ако ти е едностъпков процеса, нямаш никакъв контрол. Фърляш водата вътре И то фърля водата. и то се случва нещо, ма дали е така. Така. И сега си загряват колебичките. И си чакаме. През това време ще поговорим за водата. Защо исторически в различни региони на света има различни бири? Тъмни,
и светли. Генерално ще ги различам. Защото различната вода на различните места е с различно съдържание на минерали и метали също. Тока ли спря? Тока ни спря. Те така не събориха предпазителя. Той така не събориха предпазителя, не знам дали е така наистина. Няма значение, ние пак ще го кажем. Така, заради различна минерализация и различно съдържание на различни метали във водата и реакцията им по време на озахаряването и варенето с различните малцове се постига различен вкус. Затова исторически, където има леки води, т.е. изворни, с ниска минерализация, винаги се е правил светъл бир. Защото ако пробваш с препечен карамелизиран малц да направиш с мека вода, не се получава хубава бира. Генерално. Затова стаутовете, не знам на български какво се казва, стаутовете и много тъмните бири, тип ирландски и английски, се произвеждат там, където има много твърда вода. И не само там, по принцип в Австрия, в региони на Германия. Тоест можем да различим следното. При наличие на много твърда вода е по-подходящо да се прави тъмна бира, заради после вкусовите характеристики, а при наличие на мека вода с ниска минерализация и ниско наличие на метали е по-добре да се правят светли бири, защото те ще имат по-добър вкус. Не че тъмна бира няма да стане, няма никакъв проблем. Въпросът за хлорирането на водата не съществува, по простата причина, че по време на варенето хора се евакуира. Така че няма абсолютно никакъв проблем. Правенето на вода с вода от чешмата е абсолютно възможно, тествано и експериментирано. Ако имате хубава вода от чешмата, не се хващайте на глупостите да си купувате вода, не си използвайте шумяна вода. Това вече зависи от вашите конкретни условия. И така, в случая... Чакаме бушолите. Да, в случая сме в планината. Предполагам, че ще имаме мека вода. В България обикновено е така. Надявам се и сме избрали за това да правим светла бира. В случая Irish Red IPA ще правим. И спираме, че няма ток. Даже тока и тук свърши. Вторите 3 литра. Вторите 3 литра, избутваме си километъра нагоре. Колко разбърх. Така вече има водичка, не е сухо. Пениса. Да, нормално вече да излезе пяна. Това се настроим на термометърчето и затваряме. Време? Сега, време 1 час. И, както виждате, температурата, ако е правилно изчислена, заковаваме от първия път. 65,1. Човека с 1 час. 1 час. Почивка. Да, пропуснахме ли нещо? Пропуснахме нещо. Тоест, пропуснахме да го снимаме. Завряхме 2 литра вода. Преди това и я сложихме. И започнахме да правим така в края на първия час. В края на първия час. Направихме йоден тест, видяхме, че всичкото ни шесте бета ялхова амилазата са ги преработили. И сварихме 2 литра вода. Завряхме ги и ги сложихме вътре с целта да постигнем по-висока температура между 70 и 72 градуса и да наситим бирата с неферментируем захар. Може ли да направиш още път йоден тест за видеото? Кой още едно? Един йоден тест за видеото. В момента вече няма смисъл. Да. Но се прави да имаш йоден разтвор. Взима се от сместа в края на първия час и се накапва се няколко пъти и трябва йода да изчезне вътре и да се разтвори. Да не стане виолетовата част. Да не стане виолетовата част, точно така. Сега какво правим? Сега загряли сме си вода на 74 градуса, 73-74 градуса и започваме да правим промивка. Това са първите 3 литра, промивката се прави с 6 литра. Ще стоплим още 2 литра. Сега, това ще го вадим. Жижи тук може малко да влезе в кадър. Извинявам се, че да не влезеш в кадър. Няма нищо, аз вече ще кача в интернет, ще неща, даже ще изложа, ще тагна. Така, може да видим тук вътре, че всъщност вече сместа е червена, тя се вижда как е червеника вътре. Само държа да кажа, OnlyFans няма да се кача. Червените по една, вижда се, нали? Вижда се. Виждаш ли как червени, нали? Използваме червен. Да, тя се вижда ясно на камерата. Ето е. Това
Еми да, той черно. Да додам ли по-близо? Еми аз просто... Някой мога да отиде да вземе... И за напълно. Сега, промиването, освен да изкара захар, трябва да възстанови, виж. Пази се от тук, защото пари. Това е 12 литрова тенджера, вижте колко остава всъщност разтворвате, по-малко от промиването. Сега ние трябва 36 литра да ги върнем обратно, иначе ние няма да направим 10 литра, тъй като по време после на варенето на хмела ще загубим още вода. Така, прихвърляме си го в едно гивгирче. Пази се, че пари. Вряло е. Гледаш, ама по-далече. В едно гивгирче и с капачето, някъде трябваше да има един капак. Капак на тенджер, да някой знае ли къде е? Ами аз го бях да го е прибрал със сигурност. Да, ще се отгледате ли за капака на тенджера? Аз не. А чакай, капака на тенджерата, аз мислех, че... Рисуване! Изплъхни го отгоре само, че малко. Ако има пяна. Защото ще заразим. Взехме от картофите. Рисуване! Не те фащам в кадър, спокойно. Сега това трябваше да го компресирам, за да ми е по-лесно да работя с него. Излиза още точно. И тук е най-хубаво. А тук е с най-високо. Ще падне от чинийката. И си е центрирал. Още една табичка ще ми трябва само това да мога да извинявам се логистично. Аз сега играя сам. По-голямо не намерих. Къде съм го усещал този мирис? Да, това със сигурност, да. Така, това ще го затворя, трябва да си пази вината. И Мариана може да почне да промива. Втория път ще промива. Пази се, пари. Бягай оттам. Имаш сега половина, нали, литър и половина вода. И аз така равномерно първата половинка си е подивам, то ще почне надолу, виж да изтича още. Това се нарича промиване на... По-високо. Да бутнем, да в края ще видите как вече на вторите литри ще тече почти бяла водичка. Чисто. Това ще е сигнала, че... Да, няма смисъл вече да са... По принцип аз в началото правих двойна промивка. Веднъж такова го прикарам още веднъж, но установих, че нямам особено голяма ефективност и не са променя захар. Виж долу какво стана. Да. Виж още колко има вътре в... Сега го напълнете с литър и половина. Виж още колко има. Да, варна ли втората кана? Да, дай литър и половина. Да, просто дай. Тази литър и половина слагай термометър, я включва и ето аз продължавам да си промивам. Така си ги върта, те ми загряват. В това време. Така става известно разреждане. То целта е да стане разреждане, защото ти си сметнал колко вода вкарваш, колко вода попива и колко вода изпаряваш, за да имаш в крайна сметка най-накрая достатъчно да направиш... Аз съм си го сметнал за една каса бира, разбираш? Колко градуса от тук целим? 72 изключваш. Да, включвам. Аз не можах да дали се. Така, ето виж как е равномерно, сега вторите Мариян ще го направи. Ами аз викам, че... Ето виж още изтича, гледай.
Значи това е втория 3 литър Да, втория 3 за промиване. Продължава да тече червено, ето какво се вижда. И как казвам, буквално с всичко, дето го имаш вкъщи. Нали? Обърни си парцалата. Той е втория литър от другата Да, страна. втория от другата страна да има равномерно... Да може да имаш някакъв контрол на процеса равномерно да го правиш. Стремим се да сме точни. Не заради друго, защото ти е било къра. Може и малко по-бързичко, няма проблеми. Тя вече водата постоянно отгоре идва, отгоре идва, отгоре идва. Но видимо е, че още изтича. Ето. Имаме захарно, значи там имаме цвят, имаме още. Ще направя скузва. Донеси ми 2 кофи вискозитет, да я оправим тази бира. Тук има най-много, нали, в центъра. Естествено, така че най-много. Ето сега. Така, преместваш го там. И това ще го сипваш вътре. Ако му е страх от топлото, какво прави? Не знам, мен не ме е страх, аз си барам до 100 градуса, няма проблем. Над 100 по принцип трудно, освен ако си леар. До 75 градуса. Сега ти го премести парцела, да? Да. Искам да не го завъртя. По-в центъра. Да, защото тук, нали, виждате как е... Да, не минава през достатъчно маса, за да промива. Да, и то по-скоро главното трябва да ти е... Тук вече трябва да е доста по... Сега има различни методи за промиване, аз ви показвам... Някой киснат ли? Някои го киснат, клатят го, много време хъбът, други му правят двойна промивка. Аз също не намерих разлика. И съответно го правя с най-малко съпротивление. Ние трябва да се създаваме по-малко работа, не повече. Сега почти прозрачно. Да, вече отива към прозрачно. Това беше. Така. Кой е следващия процес, който ни чака? Аз ще Така. Виждаме, че 12 литровата такова направихме на 10 на литър. Сега. Аз така съм го изчислявал, защото ако го направя на 12 литра и изпаря 2 литра по време на варенето, нали, трудно ми е, като заври всичко бяга, тъй като се получава една пяна. Аз правя друго. Аз сега с лед, после то ще падне още примерно 1-2 литра до тук. И с лед, за да мога бързо ударно да го изтуда, сипвам лед и го възстановявам. Течност. Погледни да видим. Захарността е около 11, 10,8. Дай да пробвам. Не знам дали ще се чака да се трябва светлина. Много... Как да го оставя? Да, има. Няма да го оставя. 10,8, 11. Еми трудно, да се кажем, с око се вижда. Сега ще ви даме на вас да видите. И какво правим сега? Сложихме го на печката. На чупето да се го запалим. Натисни. Това малко странно се държи. Много странно. Дай, ако ще да махнем картофите и да сложим на негово място или на задния. Не, той е най-големия, аз това искам да го сложа. Да, но струята е малко неравномерна. Нещо не са... Аха. Мисля, че окей така. Сравнително. Така. И сега трябва да заври. Колко? Има ли върне или само завиране? Като заври ще покажем. Да. Ще отнеме известно време, а след малко... Така, значи сега сме още не сме станали на 100 градуса, не е завряло. Като заври ще си сложим в чорапчето за охмеляване. Да. Тук обаче има някаква
проблем. Чакай, това се засили изведнъж много. Това от вятъра. Що стана така? И ти не мога да намалиш. Това е грешния котлон. Другия вляво трябва да е. Средния. Няма се нещо много тръгна. Така. Много тръгна на зле. Така, При значи... сервиране в чорапчето за охмеляване или в млежето за охмеляване слагаме хмел номер 1, който ще е с общо време на... Това не е вгорчаващия хмел, основният вгорчаващ хмел. Общо време на варене 70 минути. Хмел номер 2 ще бъде сложен след 40 минути, той ще бъде с След общо началото време... на завиране. Точно така. С общо време на варене 30 минути. И когато сваляме и пращаме за... това е чорапчето. За допълнителното охмеляване, крайното охмеляване. С погашник става? Ставаш погашник. Ами не, зависи И какъв когато сваляме вече от огъня, ще слагаме хмел 3. Ползва. Да, след сваляне от огъня. Да, по време на изходяването. Той ще бъде ароматния ни хмел. Колко време? Докато Цялото охладяване. Да. Добре, 70 минути, значи.